тях? Деца, които в първи момент не могат да разберат къде се намират. 15 септември 2011 година на в училищния двор. 9 клас, септември месец 2009 година. Какви впечатления имахте? Имахте различни мнения, 29 различни мнения винаги имаше в класа и винаги всеки се устояваше позицията. Че са огромен клас. А с какви си тръгнахте? Тръгнах се натъжена от раздялата, защото успях да ги опитна за тази година. Шумни, не много подчиняеми. А с какви чувства се тръгвате? Първо, още не смятам, че се тръгвам. Предстои ни бал, предстои изпращане но общо взето чувството, което изпитвам в момента е на лека тъга и удовлетворение от това, че тези ученици, въпреки всичко това, което им се случи по време на годините, се оформиха като един много положителен, много интересен клас. Б клас. С какво ви грабна той? Бяхте последния ми клас, на който бях класна ръководител. Знаете, може би, тази българска мисъл, че първата любов не се забравя. Аз смятам, че и последната любов също. Умни, интелигентни, млади хора, които освен, че умеят да учат и се справят с училището добре, умеят и да се забавляват. Други, какво отговаряха на въпрос? Общото, което открихте измежду 29 различни. Лъчезарни, бяхте просто себе си. Всъщност са толкова различни, че почти няма нищо общо между тях. И все пак са заедно и са клас. Непокизма. Такива са. Последният ви клас, като какъв ще го запомните? Важното е, че вървяхме към по-добро. Аз мисля си, че накрая, когато го оставих, вие бяхте все пак добър колектив. Преподавателят прекара 3 дена с Б клас извън рамките на природо-математическа гимназия Гео Милев. Какво научихте? Научих, че нямате спирачки. Общете ги с 3 думи. Те Са неповторими.